Разкажи за Алавес. Как попадна там? Ами, между другото, доста интересно попаднах, защото ние зимата ни свърши първенството в България. И аз чаках само първенството, защото цял полусезон игра с болки в адуктора. Да. И трябваше да направя, както се казва, футболна болест, хернията. Направих я, но малко имаше усложнения някакви. Една седмица не му остана от леглото. И ми звъни Венци, звъни ми менеджер, един сърбин, звънат ми там. Трябва, имаме предложение от Алавес, трябва да отиваме да пътуваме за Испания. Аз викам, къде пътувам? Викам, аз не мога да ходя. Ще ти мине. Викам, добре, викам, дай да ходим. Вече съм по-добре, след 10-на ден отидахме. И отивам на преглед при доктора. Първо зъби, мъби, всичко, окей. Идвам, събличам се по гащи да ме прегледа тялото. А тук ми седи още шева пресен. Викам, не му събличам и гащи, викам да не се види. И преглеждаме, нали, такова и то, за да провериш дали си окей, футболната болест се натиска отдолу, има една точка, се натиска, дали те проверява дали ти отворено, дали имаш прежка, аз съм с прежка, няма. Не реагираш на това, да. Той ми натисна, човек. Студена пот. Само седа, не казвам нищо, потъсе, няма проблем, всичко точно. Само пишеш, ти каза всичко точно, викам, ще те купта. И след... Направихме една седмица тренировки, те нямат пауза, имат 2-3 седмици пауза и играем с Барселона на Окамп. И аз титуляр. Ние имам 3 тренировки. Нито съм готов, нито нищо. Аз му викам на тренера. Викам, не съм готов. Викам, дай да влезна второто. Не. Президентът е казал, викам, трябва да играеш. Викам, добре, излизаме на загревката. 100 хиляди човека. 98 хиляди. Излизам, викам, аз пред... Един месец, 200 човека с белите шалчета, Славия, спокойно, излизам там, къде се намирам, загрявам, то там тича, тай най-добрият отбор на Барселона, Роналдиньо, Иниеста, Шави. Топката трудно се намира. Игра без топка, както се казва. Тичаш само. Да, упражнение тича, 90 минути. Първото по време е 0-0. Викаме, тук мога измъкнеме нещо, макар че не пипаме топка. 0-0, държиме. И второто по време, 2-0 ми че ни биха. Аз се контузих към 70-та минута, скъсах отзад. То беше ясно. Но спомням, че кой ни вкара гола? Батко Меси. Той беше на 17 години, на колко с дългото. Всичко още тичаше. Да. Юноша бледен. Да. Но спомням, че Роналдиньо първите 3-4 минути не пипна топка. И му идва един дълъг пас. Спира с гърди и цялата публика вече става. О-о-о! И нашето бекче дясното срещу него. То само прескача 1, 2, 3 и нашия падна назад с гръб. Викам, толкова застрелях. И така като тръгна, и нали знаеш, тръгва. Вихрушка.